отделиха само ние сме тук самички от регионите. Ай, не е вярно. Момичета, как само ние оставихте сами. Вие сте се наредили да чакате за среща ли? Да, да. А кажете, ако нещо ние да дойде. Те момичетата малко се бяха наредили с едно свъвкат и са се изтеглили талонче. Пам се връща. Ето, значи да наредете се. Охо! Здравейте, момичета! Здравей! Едва сега осъзнавам колко е голяма отговорността да избираш хора, с които Евгений да си прекарва времето. Когато прецениш, знаеш кой. Здрасти, Евгений. Каквото и да направиш, както и да действаш, колкото и внимателен да си, винаги най-накрая има обидени и някой, който остава недоволен. Но това е във всичко и тази вечер така очаквам да се случи. Респект към Комич. Да, и аз съм ни много благодарна, че е лъкнал възможно така да прекарам време с теб. Още ми се притесняваш, много си ми далече. И аз съм. Малко по-така, повече време ми трябва с някой да се отпусна. Трепери като лист, не знам какво да направя, за да я успокоя, да скъса тази дистанция. Също така, приятно дори понякога път. Вярвам, че когато си с твоя си човек, също така дори мълчанието е приятно. Така че дори и да се насладим на един момент заедно, дори да не кажем. Но аз не искам да си мълчим с теб. Пам, ти да. Не си забравила доброто, което съм сторила. Не съм. Айде сега, всички припомните какво добро сте направили. Ти си мълчиш на диванчето там. Пам е супер готин човек, с голямо сърце, обаче сега изведнъж тази слава, която доби, според мен не е заради голямото и сърце. Така че май се подмазват, искат среща с Евгений. Пам! Ей, не наситна си! Не забравя, че съм ти приятелка. Това е така, но днес си била на спа. Няма да идеш. Току-що ти каза. Да. Да, слушайте, Пам, ако ви се ходи на среща. Искам ти да се чувстваш комфортно, така че каквото ти интересува, ще го кажа. Ще съм отворена книга днес. Супер. Исках да скъсим дистанцията, да може да споделим лични неща за себе си. Как сметна, че сега е времето и мястото, че си готова да потърсиш нещо по-сериозно, да потърсиш любовта тук. Тук специално. Тук. Просто не съм намерила любовта до сега. Вече съм на повече от 30 години и по някакъв начин съм изградила любовта към себе си. И търся нещо конкретно, някой човек, който по същия начин работи върху себе си. Познато ми е това, което казваш, че с опита идват и до някаква степен багаж, който и филтри, които си създаваш базирани на това. Колкото се опитвах да я предразположа, да я накарам да се отпусне, просто не ми се получаваше и тя сякаш все още беше не само физически на другия край на диванчето, беше и емоционално някъде другаде. Не можа да се отвори напълно в нашия разговор.